Здравейте, приятели! Добре дошли в Фейтли и в моят заден двор. Използвам последните хубави есенни дни, за да запиша моето първо видео и честно казано страшно много се вълнувам. Надявам се да ви хареса и да ви бъде полезно. Днес ще си говорим за една от най-четените, най-спорните, но и най-животопроменящи книги – Библията. Библията може да се намери почти във всеки дом. Обикновено е скрита някъде на специално място или седи по рафтовете и събира прах. А защо да не я отворим и да я четем заедно? Но какво всъщност е Библията? И защо е толкова специална? Думата Библия на гръцки означава книги. И наистина е така. Библията е сбор от 66 различни книги. Тези книги са написани от 40 различни автора в продължение на 1500 години. Тя е написана в различни епохи и от различни места. Писана е на 3 езика. Еврит е написана по-голямата част на Стария завет, армейски и гръцки. На гръцки е написан целият Нов завет. И може би знаете, може би не, но Библията е разделена на Стар завет и ще ви покажа колко голям е Старият завет. Ето това е Стария завет. И Нов завет. Старият завет започва с сътворението на света и след това проследява животът на евреите, като избраният Божий народ. В Новия завет четеме за Исус. Той започва с 4 Евангелия, които са написани от Матей, Марк, Лука и Йоан. И в тези 4 Евангелия те описват животът на Исус, така както или те са го видяли, или те са чули в последствие и са направили сбор от всичко, което се е случвало в неговия живот. Честно казано, в Библията наистина има доста неразбираеми неща. Ние смятаме, че тя е боговдъхновена. И най-лесно се разбира, когато преди това се помолим. Помолим се на Бог да ни отвори очите за нещата, които иска да ни каже чрез Неговото Слово. И за мен, наистина, Библията е животопроменяща. Всеки път, когато я отворя и прочита нещо, разбирам нещо не само повече за Бог, но повече и за себе си. Тя ми помага в ежедневието, тя ми помага да бъда по-спокойна, дава ми напътствия, наставления. В Словото се казва, че Библията е като лампа пред нас, която осветява пътя ни и ни помага да не се спънем. И мисля, че това е Библията за мен. Надявам се да ви е било интересно. Надявам се да имате смелост да отворите Библията с мен в следващите видеа и да започнем да я четем заедно. Искам да ви покажа, че няма нищо страшно, че не е чак толкова неразбираема и че един прекрасен текст, от който можем да научим страшно много неща. До скоро, приятели! И не забравяйте, че душата също има нужда от храна. Ако ви хареса това видео, се абонирайте за Фейтли, мястото, където ще растем заедно във вярата. When I wake up in the morning, it feels so good.